Lektion 2. Обещаваш повече да не правиш такива глупости, нали? Обещавам, всичко ще бъде 6. Заминавам за Германия. Ти не знаеш немски. Кой те под кокороса? Там само тебе те чакат. Аз не мога ли, щом другите могат? Всичкото това ще го направил ти, не някой друг. Вие обадихте ли се в полицията? Не мога да дам препоръка на криминално проявен. Майка ни неба! Понеделник, der Montag. Вторник, der Dienstag. Вие сте някакви психопати, бе. Какво искаш? Вие децата. Ти не си ли в затвора? Момчета в проблеми, за пред пари проблеми, лодки, болки, зрени. Някога се чудех, дали нямаше е по-добре, ако беше умрял. Ще заминем за шибаната Германия, както сме си говорили, и всичко ще е наред. Махай се от тази скъпа държава. И не се връщай. Никога. Кажи ми, как да го оставиш всичко това? А?